Така ли? Отгоре или отдолу? Няма! Ние сме в борбата и оцеляваме, господин Нейков. Ето, да, вашите студенти да покажат. Ето, погледнете. Какво е това? Какво е това? Full Explorer. Какво е това? Голи мадами. Как може в планината голи мадами? Тук, ако беше Волен Сидоров от Ататика, просто ще да се развихри този вас. Внимавай с този камък, ето заради това пуска моята уловка Нейков отпред, защото той ми казва всичките факти преди аз да ги направя. Да, това е господин Нейков. Така, крачка, напред, назад. А така, бавно слизай. Ето, това вече се казва друг. Ето, да виждате как се слиза, а не само мене да ме гледате как държа камерата и ви показвам. Да, оп, това е четвърта неповторима част. Тако с преживяване няма, брат ми, никъде. Гората. Така, виждате гората. Имате ли сили, господин Нейков? Помахайте на камерата, кажете да, не, yes, no, си. Да, искам да ви видя горе ръцете, защото вие сте... Това нещо удължите. Цялото 4 части DVD компилация на господин Нейков. Ако той днеска не ми беше звънал, нямаше просто да го... Ау, каква тундра, какво ходене! Вие ставате за гимнастик, господин Нейков. Вие ставате за гимнастик. Оп! Чакай, иска да снимаме какво сме минали. Виждате ли? Виждате, такова нещо, къде ще го видите в градски условия? Аз си мислех, че живота е в морската градина, но жестоко съм се лъжал. Жестоката трунда е тук над Лидъл. Лидъл България, дами и господа. Лидъл Бориславово. Колезачи, не ви го препоръчвам този маршрут, честно ви казвам. Ако сте много луди екстремисти, елате, но в други случаи просто пропуснете. Не си заслужава. Тос ли оне? Вече не знам. Всичко вече ме е в главата камъни, дървета пуснати. Ау, Нейков, как няма да си доволен? Това нещо ще го препоръчваш на твоите внуци. Твоите внуци да минават тези... така. Вижте българския дух. Вижте олимпиеца, който е печелил трето място в Винса по волейбол. Вижте го олимпийския дух. Българския дух, дами и господа. Аз не съм от тези. Заради това се мушкам смело отдолу и продължавам. Разбирате ли? За какво нещо става дума? Искам да кажа, че това нещо няма равно по силите си. Да. Виждате ли ме? Искам. Продължавам. Уморите ли се, господин Нейков? Давайте, още сме на трета минута от четвъртото видео. Четвъртата компилация. А така, скочите като младо яре. Няма време да се обръщам назад, само напред, дами и господа, само напред, хлъзгам се, кости, продължавам, дайте, да, ау, това е българския лъп, дами и господа, това е, дами и господа, остана безгласно, продължавам, каква поредна планинска драма, дами и господа, каква поредна планинска драма, дами и господа, няма време да оцеля, но въпреки това продължава този господин Нейков, останах безглас, но както се казва ще продължим, защото това е екстремно преживяване, не по Discovery, по YouTube. Чакай, господин Нейков, чакайте, господин Нейков. Потъна тук планини, скали. Да. Мина отпред, останах без глас. Къде ме докарахте, господин Нейков? Къде? Българската тундра.
маймуните от джунглата. Ето, виждате как слиза българския лъв. Българския лъв няма праве на себе. Дами и господа, вече изливаме на Согоре рано, но не знаем след оня хълм там, оня хълм какво ще излезе. Какво препятствие ще излезе този път. Нямам сили просто. Нямам сили. Виждате, порена българска гума. За какво са сложили тук не знае. Просто нямам дума. Продължавам и крача смело. Смело. Защото съм човек от народа. Народа, искам да ви покажа. Ето Неков, какво се вгледахте? На здраве, минерална, пийте минерална вода, разходите се по планината, сте живи и здрави. Така, продължаваме. Виждате, камъни, тези неповторими камъни, каква планинска драма ми създават за пореден път и не мога да се спра. А защо така се получава? Ето, виждате, фащам се закона. Здраво се фана закона. Това не е песен на Руслан Маринов, а живото доказателство, че просто Бурлекса съществува в планината. Ето, показвам ви. Бурлекса съществува в планината. Супермаркет Бурлекс. Виждате ли? Виждате. Така в планината съществува. И забелязвате, видяхме, значи, DVD снимки, видяхме Бурлекс, видяхме Каменица, видяхме Загорка, но факт е, че не видяхме нито една катерица, нито един заек, нито една лисица. А какво виждаме? Порената гума в планината. Защо е тази порена гума в планината? Не мога да разбера. Не мога да се разбера, не мога да се правя. Разбирате ли? Затова я фърляте горе на склона и да ви разчиства пътя. Ето, виждате какво хубава пътека. Сега минаваме по тук, където е рекичката, е малко по-цивилизованата пътека. Бих искал, виждате този невероятен клон. Чакай, Неков, този невероятен клон. Искам на този невероятен клон да седна и да си почина. Но не, този господин, виждате го много добре, този господин иска да продължим. Да, той иска да продължим, разбира. И заради него продължаваме сега по пътечката. Сега пътечката е малка, но останах аз без глас, както се казва. И защо? Ето, той седна. И аз ще седна. Така. И ще продължим. Целият микрофон тук да стана в плюнки, в всичко. Но ние продължаваме. Ето мухата. Виждате? Мухата цвете. Виждате какъв небосклон. Какво нещо? Това нещо, ако се срути. Ние двамата с Неков. Просто ще бъдем задропани. Но ние го правим заради вас. Аз от сърце го правя, той от сърце го прави. Продължаваме. Survivor BG. Survivor BG. Гледал ли си ти Survivor BG, бе, момче? Давай, пускай YouTube и гледай първа, втора, трета, четвърта част, може да има и пета, както виждам в продължението на тези клипове, и ще видим как се оцелееш. Да, 8 минути вече и половина снимам тук. Няма, тук някакви храсти се мръз. Но, виждате, продължава, бе. Затова бих казал край на четвърта част, началото на пета част.